Здравейте, скъпи приятели и участници в Духовната академия. Днес имаме един по-специален повод да се съберем и да поговорим за някои неща. Денят наистина е много особен, защото днес е най-дългия ден. Т.е. днес има най-много светлина, което е един добър знак за това, че излезе една прекрасна книга, която аз имах удоволствието да преведа в рамките на последната 1 година и половина. Това е книгата на Раби Нахман от Бреслав, която се нарича "Анатомия на душата". И смея да кажа, че това е едно изключително четиво и съвпадението с Деня на светлината, когато светлината е в изобилие, мисля, че е много един такъв показателен знак. Радвам се, че можем да бъдем заедно. Искам да ви запозная с някои неща от тази книга, прочета някои важни неща от увода на самата книга, така че да бъда максимално точен в нейното представяне. Да кажа няколко думи за самия Раби Нахман от Бреслав. Той е живял през 1772 до 1810 година. И за него казват, че е бил най-великият хасидски мъдрец. Между другото, той е признат от водещи умове в целия свят. От хасидски мъдреци, кабалисти, религиозни лидери до университетски професори. Само ще кажа, че действително този човек е бил абсолютен гений, защото е написал първата си книга едва на 6 годишна възраст. Изключителен ум, гениален човек е бил той. Това е една от многото му книги, "Анатомия на душата", и аз смея да кажа, направих проверка, смея да кажа, че тази книга е била преведена на английски език, на руски език, мисля, че има на испански език и сега се появява и български превод, един от малкото езици, на които е преведена, въпреки че е един изключителен труд. След малко ще стане дума за какво точно става въпрос. Нека да кажа, че книгата Зоар и Талмуда са пълни с разкази за хора, които са се издигали отвъд своето материално съществуване и дори са властвали над своите физически тела. Достигайки това ниво, те са се превръщали в колесници или храмове на божественото присъствие. Но никъде няма такова изобилие от материали за самоусъвършенстване и преминаване на физическите граници, както е в учението на Раби Нахман. Започвайки още от първия, практически всеки урок в книгата включва обсъждането на определени детайли от човешката анатомия и обяснението за духовната сила на всеки орган. Раби Нахман посочва, че всеки човек, какъвто и да е той, в зависимост от положените усилия, може веднага да започне да променя своя живот. Може да се издигне по духовната стълба и да получи велико озарение. Един от уникалните подходи, характерен за цялото учение на Раби Нахман, е, че функциите на физическото тяло и техните духовни двойници са в състояние на сложна зависимост и паралелите между тялото и душата действително са потресаващи. Учението на Раби Нахман следва посока от обикновеното към все по-възвишеното, показвайки по какъв начин човешката анатомия отразява духовните процеси и посочва как човекът може да постигне духовното. Някои от неговите идеи, изложени преди много време, изглеждат толкова прости, че може да ни се стори странно, защо не сме се досетили за всичко това малко по-рано. Тази книга, "Анатомия на душата", представя възможността да се разгледат всички аспекти на човешкото тяло. Скелет, мускулна система, кръвообращение, дишане, сърце, очи, храносмилане и така нататък, да не ги изброявам всичките. Показвайки техните връзки с 10-те свирот и 5-те нива на душата. Освен това, авторът разкрива взаимодействието на човека, обитаващ физическото тяло, с скритите духовни светове. А сега нека да кажа и няколко думи за самото съдържание на книгата.
Сама по себе си тя представлява описание на човешката анатомия във връзка с нейните основни духовни паралели, което позволява на читателя да осъзнае своя огромен потенциал, възприемайки собственото си тяло като храм на душата. Тя се състои от 10 части и множество глави. Нека да кажа, за да не отнема много време, какво съдържат отделните части, без да се спирам отделно на всяка глава. В част първа, или по-скоро част първа, запознава читателя с понятието духовна анатомия, разглеждайки библейското описание на Адам като прототип на цялото човечество. В първа глава, по-специално ще обърне внимание, се обсъждат следните концепции. За Адам в Едемската градина, неговото участие при опитването на забранения плод за познаване на добро и зло, последващото изгонване от градината и актуалността на всичко това за самите нас в днешно време дори. Част втора се съсредоточава върху необходимостта от хармонично взаимодействие между тялото и душата. След това се обсъжда създаването на душата и тялото, тяхната взаимозависимост и основните им характеристики. В тази глава се въвеждат множество основни кабалистични понятия, разглеждани в текста на цялата книга. В част трета започва разглеждането на вътрешното устройство на организма. Както ще бъде показано, характерът на човека се определя от неговото кръвообращение и храносмилателната система. Затова съответните системи и органи са обяснени в началото, така че да стане ясно по какъв начин основните черти на характера се развиват още в детска възраст. Ще бъдат обяснени, например, причините за гнева, високомерието, алчността, чревоугодничеството и похотта. В части 4, 5 и 6 ще стане дума за онези органи, които могат да се използват с цел да се противопоставим на нисшите човешки желания. В тях влизат нервната система и органите, намиращи се в областта на гръдния кош. Става дума, разбира се, за сърцето и белия дроб, които са хранилища на емоциите и на интелекта. Тези органи притежават средствата, с чиято помощ човек може да се научи да разбира себе си. Впрочем, след като казах, че сърцето и белия дроб са хранилища на емоциите и интелекта, някои хора сигурно ще се очудят, ама как така сърцето и белия дроб могат да бъдат за емоциите ясно, но на интелекта как може да бъдат хранилища? Прочитайки книгата, читателят определено ще разбере за какво става дума и какво се има предвид в това, че сърцето съдържа интелекта. Много, много интересно нещо е това. Много малко хора по света го знаят. Тези органи, сърцето и белия дроб, притежават средствата, с чиято помощ човекът може да се научи да разбира самия себе си. Част 7 говори за периферната нервна система и по-точно за онези разклонения на интелекта, които дават възможност на човека да контролира собствените си желания и да ги усъвършенства в полза на духовното си израстване. В част 8 обсъждането се фокусира върху скелетната и мускулната системи, които ни позволяват да се издигаме по духовната стълба. Всеки според своите уникални способности. В част 9 се разглежда репродуктивната система паралелно с духовния подход към сексуалната чистота, съпружеските отношения, зачатието, бременността и раждането. И накрая, част 10 анализира следните теми. Защо Творецът е сметнал за необходимо да създаде човека с физическо тяло и материални потребности? В какво се заключава целта на смъртта? А също и идеята за крайната награда – бъдния свят, който може да бъде почувстван още докато обитаваме този свят. Стига да съсредоточим своите усилия в посока излизане отвъд пределите на материята. В книгата има още и 4 приложения. Приложение А съдържа пълно изложение на историята за разменените деца, разказана от Раби Нахман, и която Ребен Асон използва, за да обясни ролята на физическото и духовното начала от човека. Просто една притча, която е много, много полезна. Приложение Б изброява някои заповеди, свързани с различните органи. Приложение С показва
от кои си род водят своето начало едни или други човешки качества. Тук става въпрос за цитат от думата Томер Двора. Това ще ни помогне да развием собственото си подобие на божествения облик. Впрочем, да кажа нещо, което много малко хора знаят. Книгата Томер Двора е написана така, че за нея казват, това съм го чувал от един съвременен наш равин, че който прочете книгата Томер Двора и изучава, може да се излекува от рак, например. Авторът на книгата е Раби Моше Кордоверо. Приложение Д съдържа графики и схеми за по-добро разбиране на използваните в книгата кабалистични термини. И какво да кажа в заключение? В заключение да кажа, че Раби Нахман посочва съвсем ясно: всеки човек, без изключение, може веднага да започне с промените в своя живот. В съответствие с усилията, които влага в своето духовно развитие, той е в състояние да се издигне по духовната стълба и да се удостои с истинско просветление. На онези от вас, които решат да се снабдят с книгата, могат да го направят или чрез мен в Messenger, в Facebook, извинявам се, на лично съобщение в Messenger, или чрез книжарница Нова епоха, която се намира на улица 6 септември, ако не ме лъжи паметта, номер 28. Благодаря за вниманието. Приятен ден на всички!